В следващия материал ще ви покажем как да съчетаете две приятни занимания в едно. Как да избягате от летните жеги и да постигнете мечтаната фигура. А отговорът е чрез водната аеробика, която се оказва, че е хит сред спортуващите. Повече за това ще разберете от съвместната ни рубрика с писание Бела. Благотворното влияние на водата върху тялото е известно отдавна. Морето и басейните са идеалното място, където може да се оформят стройни крака и перфектен корем. Водната гимнастика е изключително забавна и в същото време много ефективна. Водната аеробика е съвкупност от различни спортове, включва бягане, различни бойни изкуства, фитнес, каланетика, също така синхронно плуване, само плуване. Една тренировка се разделя на 3 основни части. Първата е загряващата, около 5-7 минутки. Същинска част, в която редуваме периоди на увеличаване на пулса, на намаляване, малко като интервално кардио. И вече накрая финалната част, стречинг или разтягане, която е хубава да се отпуснат вече уморените мускули. Водната гимнастика или така наречената акваеробика е подходяща за всички възрасти, даже и за бремени. При тях се препоръчва, тъй като движенията са по-плавни, но с по-голяма амплитуда. Това спомага за подвижността и еластичността на ставите. В басейна, освен форма, се поддържа и добър тонус. Водната гимнастика помага за установяване на равномерно дишане, улеснява кръвообращението и подобрява оросяването на всички вътрешни органи. Също така помага, ако примерно някои хора идват с разширени вени, отоци. Помага на хора, които имат много наднормено тегло и на сухото не могат да бягат, защото натоварват ставите си. Във водата теглото се поема до 80% и този стрес, който на сухото може да се окаже върху ставите, е сведен до минимум. Тоест няма опасност от травми. Идват хора, които, например, имат дископатии, дискови хернии. Във водата могат да тренират както напреднали пловци, така и хора, които дори не могат да плуват. Повечето упражнения не включват отделяне от дъното на басейна. Уредите, които използваме, са гирички, които имаме от 1 и от 2 кг. Също така нудълси, това са нудълсите макарони. Те помагат и използват това съпротивлението на водата, помагат на тялото да се задържа отгоре на повърхността. И с тях, например, може да се правят коремни преси във водата, което на пръв поглед звучи невъзможно. Лостовете, които също са на принципа с съпротивлението на водата. Когато се натискат, те са лекички и още повече натиск за мускулите се осигурява. На пръв поглед изглежда много просто. Всъщност, тичането и ходенето във вода не са толкова лесна задача. Ако се опитате да тичате във водата или да направите една обиколка на басейна, веднага ще усетите съпротивлението на водата. То масажира тялото и извайва мускулите. Движенията, наподобяващи ритън, влияят добре на пухкавите зони около талията и корема. Не само мускулите са облагодетелствани, водата се грижи и за кожата. Във водата, при някои упражнения, които се държи по-бързо темпо, водата действа като масаж, прави масаж и разбива целулита. И дългото и редовно посещение на тренировките много добре повлиява тези проблемни части. Освен всички положителни качества на спорта във вода, не забравяйте, че продължителното стоене в басейна може да ви дехидратира. Затова изпийте чаша вода преди да се потопите. Също така, не дейте да подценявате водните тренировки и не влизайте във водата преял или гладен. Що се отнася до останалото, влезте в ритъма на музиката и подгответе тялото си за лятото.